Здравейте, хора! Днес ще говорим за дето 15 години деца посылат вас 15 години деца. Бидете ги с нощта, дето трябва почте. На вас не казвам, на тева, дето почте казвам аз. Така е. Вас посылат. И дето на 30 изглеждат и тях посылат. Вас, дето трябва почте. И тях посылат. Много вас. Бийте ги с тях паш. Някой души бийте ги. Така. Вие се знаете. Аз там вас не мира просто. И хора. Това беше до нас.